Здравейте, приятели! Искам да ви покажа едно сетче, което спретнах за начинаещи шаранджии, които се чудят какво да си вземат, какво да се сложат в кутиите, как да си окомплектуват нещата. И точно поради тази причина и многото въпроси от колеги, реших да направя точно този сет и с точно тази кутия, тъй като, честно да ви кажа, много ме впечатли кутията. Както виждате, може би е позната от един премиум бранд, който няма да му правя реклама в момента. В момента се фокусираме върху самия сет, който съм приготвил за моите шаранджии, и не само. Според мен се получи много добре. Първо нека ви кажа малко думи за кутията. Тя, както виждате, е в камуфлажен зелен цвят. Тук отгоре е оразмерена, за да може да се правите монтажите правилно. В четирите си края е оборудвана с 4 здрави магнита. Ето, нека ви покажа. Вариантите да се отвори кутията е много малък. Сега, ако спуснете, може и да се отвори, но така нищо не се случва, което на мен лично много ми харесва. Лично тази кутия при мен замени големия куфър, който мъкних със себе си. Сега е супер компактно и удобно нещо, което може да се сложите в една чантичка и за спиване. Също така, този също се маха класьорчето. Отдолу може да се слагате игли или каквото решите, което на вас ви харесва. Тук има супер много място за всяко нещо за шаранджийски риболов. Според мен ще е много подходяща и за фидер. Нека ви покажа сега какво съм подбрал за тази кутия, която мисля, че ще е супер подходяща за начинаещи риболовци. Нека започнем с плетено влакно за монтажи. Избрах да е на фалай. Две от любимите ми куки на FL, White Gape и кранк, размер номер 4, игла за протеинови топчета, обтегач за възли, ножичка и започваме с малките неща. Бърза връзка за Рони Риг, алайнери, термошлаух, стопери за топчета, стопери за куката, отново за Рони Риг монтажа, байонетчета или шипчета, както някои колеги ги наричат, отново подходящи за Рони Риг монтаж, и за Safety Rig монтаж. Ето, отново всичко това се побира в кутията. Ако ги разпределите ето тези неща тук по отворите, ще спестите още много място. Тук може да сложите лово или каквото се прецените, но кутията е супер удобна и много практична. Цената на тази кутия оборудвана е 97 лева. Тъй като тази кутия я мислих основно за начинаещи риболовци, реших, че мога да направя още една много добра оферта. Ето за тези готови монтажи с улова. Ако младите шаранджии изпитват затруднение, ще им направя 15% отстъпка при закупуване на тези 3 улова и общата сума на цялата тази кутия с всичките аксесуари към нея става 124 лева. По-отделно нещата са на стойност над 150 лева със сигурност. Може да ги видите дори повече. Само нали, този монтаж струва около 9,50, а кутията, ако някой иска да си вземе само кутия, без да е окомплектована, струва 32 лева. Забравих също да ви покажа, че имат и стикерчета, където може да си надпишете, нали, коя част за какво предназначение ще бъде,
и ще е супер много лесно, практично и супер удобно. Така че ако някой се хареса тази компактна кутия, може да ми пише. Чао за сега от мен. Respect the fish.